Монахът революционер Матей Преображенски Миткалото е сред българите посветили живота си на просвещението на народа си и борбата му за свобода. Роденият през 1828 година в Ново село Търновско, 20 годишен се подстъгва за монах. Силната си жажда за знания той отолява в библиотеките на манастирите, в които живее. Обикаля много градове, села и манастири, откъдето идва прозвището му Миткалото. Проявява се като разностранно развита личност, изобретател, народен лечител, общественик, книжовник. През 1862 година се включва в Първа българска легия, а по-късно става верен сподвижник на Левски в много от обиколките му и участва в организирането на тайни революционни комитети. По време на обиколките отецът проповядва, грижи се за основаването на български читалища и училища, разпространява книги и революционни идеи, пренася тайна поща и оръжия. След смъртта на апостола, като неуморен негов последовател, Матей Преображенски продължава работата по освободителното движение. Родолюбивият отец не доживява нито освобождението, нито априлското въстание. Умира внезапно в родното си село на 1 март 1875 година, поставяйки името си сред най-отдадените революционери и народни будители от българското възраждане.